Мълчи сега, млъкни. Млъкни! Млъкни! Съседи! Мълчи гласове! Няма нужда да ми благодарите, ами просто директ. Дайте от вас само. Дайте. Браво, Демире, браво! Жив да си, жив! Благодаря ти. Я чакай, Демире. Как така хетри продал гласовете, къде не искаме да под... Престъпление! Всяки престъпление си тебе! Вие да. Само вас, не съм мък мой златате. Само вас сте, а това си е вече лично проблем. Извинете, аз живея в 16 апартамент. Какво да продавам, защото аз... Ти и без това си гласна буква, Пантеле, и това съм те продал на 8 партии, които нямат. Браво!